ето сега имаме нов колет. Я да видим какво има в този колет сега. О, какво има в колета? Лиза пристигна в колета, Лиза. Откъде са те пакетирали, Лиза, в колета? Да пристигнеш. Ето това беше в колета. Пакетирано заедно с Лиза. Ти си като Маша и Мечока. Влязла си в колета, отгоре си сложила шоколади, бомбони и бисквити и не са те забелязали. Така? Я да видим да излезеш ти от колета. Аз ли да го направя? Да. Не да излезеш, искам да те видя. Как излизаш? Давай, дай цялата да излезеш. Да излезеш, не да влезеш, да излезеш цялата. Излез. Излез. Браво, Лиза. Ето так, шо? Беше Лиза.